Така, хора, пак сме тук. Вижте колко килограм съм. На 7 място в топа, хора. Това е невероятно. Адски страхотно. Ето, няма да го ям или пък ще го изям, не знам. Още не съм решил. Защото това ме фидваше, затова не искам да го изям така нагло. Или пък искам. Искам. Нещо не ми се получи. Малко стоя да се движим. Да го предпазваме. О, МС, както ще фидвама. Както виждате, на Барселона съм това. На Барселона скина. И 7 място в топа. Мале, колко страхотно. Малеле. Неописуемо страхотно е, хора. На Агарза ми е много лесно. А сега аз идвам от училище, изморен съм и ги направих тия килограма. Ама ге. Мен никой няма ме измами. Така и се следвам. Да видим колко килограма са. Губя си място в 10-то място, 11 съм. Мале. Без да искам изядах 2766 бях. Сега. Малко да ги увеличим. Килограмите. Мале, хора. Супер. Не, това не. Значи, това се опитам, нещо ми лагна и майче го изядах. 9-то място в топа. И да видим дали ще успея да стана на първо. Малеле, това май е по-голям от мене. Не, по-голям. Фак, изяде ми едната част. Не. Фак ще ме изяде. Хора, това заради него вече не съм в топа и не. Изядема, хора, изядема. Малеле. Сега да го скрия това или пак не. Така. Малели, хора, малели. Motherfucker. Тука много хора има, ама само че дето не успях да изям. Мисля, че ще изядем някой. Ще изядем. Изядахме Windows. Бягаме от... Но... Защо, Турция, защо? Ще се отмастя. Хора, това се раздели и пак не ме изяде. Малели, какъв късмет. Мали. Не, фак, хора, фак. Това ще ме изяде. Не, това ще ме изяде пак. Не и това. Малеле. Супер. Не. Ое, фак. Разделя се. И не ме изяде един пак. Но съм добър в това и хора пак ще не изядат сигурно. Изядаха, но... Пак! Това да ще... Изядаха! Yes! Изядаха го! Той беше на първо място, той е на първо място сигурно. Motherfucker! Хора! Разделяме се! Нищо! Пак се разделяме нищо! И пак ще ни изядат сигурно. Сигурно е. Очевидно. Та-та-да-та-да. Този няма да го ям.
нещо като планче. Нещо като план. Обикновен план. Дали ако се скоча... Не. Да, вече да. Фак! Така хорица. Така. Fuck is bitch. Издадаха им половинката. Половинката ни издадаха. Не. Така хора. Може да ни изядат, но може и ние да изядем някой. Рисковано е. Не от там. Добре. Не успяхме нищо да направим хора. Омага хора, как се разминахме. What? Дари, ламиде. Малей. Ако скоча. Фак. Барби. Не. Така хора. Виждате ни. Епичен момент. Не е епичен. Скачай! Нищо. Пак Дарвин ни изяде. Пак. Не. Как се измъкнах. Измъкнах се. Не. Хора, мисля това да е за епизода. Бях много добър, но после нещо ми стана. Това беше. Чао.